познавам те вече от така, да не кажа, доста, но доволно време, така да, ако да. Мога да се изразя. И знам какви песни правеше и в един момент излезнаха песни като Велика самота, Живот в ремонт, Края на една утопия, Сега пак ни излъгаха. Какво се промени? Защо така... В началото, когато се запознах с теб и някак си ми направи впечатление това, че с много положителна енергия блика от теб, а сега е малко такава леко пасивна. Нали, пак, даже странното е, че теб всъщност даже имат пак някаква положителна така енергия. От към мелодията, та мелодията да, като мелодия да, и... Но всъщност има една пасивна агресивност и едно недоволство от това, което се случва тук. Реши да покажеш това, че не си доволен? Не, просто показвам и пише как се чувствам. Тъй като наистина това, което ме заобгражда и времето, в което живее, и мястото, което живее, е такова. И някак си... А не е ли може винаги било не... такова или просто в последните години просто вече не се издържа? Може би винаги е било такова, сега го усещам по-остро. Те малко си промениха и времената последните, колко да кажа, 5-6 години. Някак всичко това ескалира, това недоволство. И аз съм част от това. Да. Аз съм част от това... И ми се иска да... Така се ми се иска и музикантите да имаме позиция. И точно може би разочарованията, които, през които преминах, те неща, които станаха и с нощни птици, и начинът, по който ни свалиха, тогава и протестите, които правихме около БНТ, някак се ме накара да си помисля, че ние трябва да се заявим, ако искаме да се държат с нас по друг начин. Значи те винаги така ще се държат с нас. То от тях това и те даже повече ще натискат. И няма да забравя думите на Васо Гюров, който е може би един от малкото музиканти, който взима позиция. Винаги. Без да го интересува какви са последствията. Да. И той беше казал: Петко, май все повече ставаме обслужващ персонал. Което това много ме е боляло. И да, аз съм бил и съм, продължавам да го правя. Но искам да се разгранича от това в един момент. Нещо по-специално за песента, ако имаш да кажеш. Ние вече обсъдихме нали, горе-долу тематиката на всичките тия песни. Та, просто една от песните, които станах най-бързо. От момента на създаването до завършването. Всички други ми отнемат много повече време. Тази стана бързо. Не знам дали... заради причината, че иска да завърши албума с нея. Тя беше като затварянето, нали, като затварянето на албума. Но естествено не съм бързал и нямал съм някакъв срок да го завърши, но просто се получи. Мартин Профилос и Барабани пак тук да, от Силует и е. От Пив. Той е един от хората, които... Rewind? Да, Rewind свири. За мен е един от най-добрите барабанисти в момента. България, той е в Комио Вокс свири с нас. Това е покрай пак ми излъгаха. Интересно е, че първо там покрай так, кухнята, че първо беше друг барабанист, един дъчанин. Аз така, всяка една песен имам история за най-вече барабанисти. Всичко друго горе-долу успявам да запиша сам, брат ми помага с кейборди, но с барабанистите е винаги трудно. И първоначално един дъчанин така онлайн се свързахме, той записа барабаните. Но след това аз бях така леко недоволен. Марто се включи, естествено с него стана по... доближи се до емоцията, но оставих пък едни други барабани на дъчане, които се чуват далечината. И така. Сега интересното е, че до ден 2 излиза официалното видео, което предполагам. Да. Тук ще мога да се види при тебе. И да, беше финалист, песента беше финалист в радиоконкурс Пролет. За съжаление не успя да достигне някой, да достигне висините, но пак е нещо. Аз съм доволен.